Само заедно можем да създадем защитена и приобщаваща среда за всяко българско дете. Бъди с нас на благотворителния спектакъл на УНИЦЕФ и Нова телевизия. Бъди част от положителната промяна за всяко дете. 25 ноември, 20 часа, само по Нова. Бъди част от положителната промяна за всяко дете. Да, Михайла Филева и Ани Салич са тук. Добро утро, добре дошли, за да повдигнем завесата на това уникално събитие, което предстои тази вечер, когато УНИЦЕФ, Нова телевизия, десетки поклонници на една наистина много голяма кауза ще застанат пред зрителите в едно невиждано благотворително събитие. Говоря за Телетона, бъди част от положителната промяна за всяко дете. Предстои уникален спектакъл, нали така? Така е, освен уникален спектакъл, смятам в една много приятелска среда, защото ние повечето от хората, които сме събрани там, сме приятели, сме го правили много години, между другото и на други сцени. Този път, слава Богу, ни приотява цирк Балкански, нещо ново, нещо, което ще бъде много приятно и за зрителите ни. Отново ще помолим българите да помогнат. Не защото смятаме, че държавата трябва да върши цялата работа, но защото смятаме, че отговорност за всяко едно дете носи всеки един от нас. Да кажем, и обикновено... каква е каузата конкретно? За какво? Ами, 300 каузите. Точно това ще ти кажа, че по последните европейски изследвания, защото обикновено нас, когато ни ударат от Европа, реагираме, да. Всяко второ българче може да израсне в бедност или в социална изолация. Това много ни плаши всички нас. Първата ни кауза е срещу насилието. Създаването на защитени зони в неслучайни региони, Монтана, в Шумен и в София, защото се оказва, че насилието сред българските деца не е непознато. Само за миналата година 300 деца са били отчетени като официално насилени, извинявам се, че така звуча, но под някаква форма са претърпели насилие, и то на горещата линия, която отново създаде УНИЦЕФ преди много години, благодарение пак на помощта на зрителите. Много неща се случиха през годините, през последните 10 години, именно чрез фондо набиране и Телетон. Тези 300 деца би трябвало да получат някаква помощ. Не само да бъдат изведени от тази среда, в която са насилени, но след това да продължат да живеят добре. Защитена среда. И сама ти знаеш колко трудно. Колко лесно е един баща да загуби работата си, колко лесно е да започне да насилва майката, колко лесно е да започне да бие детето, особено колко лесно регионите, е то да спре да посещава училище. Предпорно, че са най-уязвимите. Не са само те. Това се случва навсякъде в България. Съжаление, това е голям проблем. Така че, когато има един такъв проблем, едно дете, освен че трябва да бъде защитено, трябва да продължи да живее нормално. Искаме, естествено, да наблегнем и на профилактиката, така наречената, да обхванем още в детската градина децата. Не можем навсякъде, но трябва да се обучава и персонал. Много е важно това, така че 600 деца от детски градини, отново в тези три региона, би трябвало да преминат през нашите програми. Ако обаче получим помощта на нашите зрители, ако всички ние помогнем, самата аз съм благодетел, така наречен, от години на УНИЦЕФ, което означава, че на телефон 1021 изпращаме SMS 5, и всичко това ще означава нееднократно дарение от 5 лева. Държа да подчертая, трябва нашите зрители да знаят, че всеки месец те ще, от тяхната сметка ще бъдат взимани 5 лева. До момента, в който обаче решите, че искате да помагате, защото вие ще получавате и отчет от УНИЦЕФ за това къде отиват парите ви, и благодарности, естествено. Но ако решите да спрете да дарявате тези 5 лева, може да спрете всеки един месец. Тоест, до вечера вие заставате пред зрителите на Нова телевизия и ги молите за тяхната подкрепа. За пореден път. Нали така, Михайло? Дали ги молим? Каузата. Не, аз вярвам, че Българина е добър и вярвам в добрината. Вярвам в това, че, знаете ли, съвсем скоро така прочетах една мисъл, че ако искаш да стигнеш някъде бързо, отиваш сам. Ако искаш да стигнеш далеч, отивате заедно. И заедно е много ключова дума в тези УНИЦЕФ и за кампании като тази, когато си говорим за това да се прави добро. Вярвам, че заедно българите могат да променят наистина. Още повече, тя, например, стана приятелка с Яница, нали така? Едно детенце с Даун. Преди 10 години, когато аз прави видеото. Ти усети какво значи да има едно детенце с Даун сред нас, как може да живее то до някъде. Това искам да ви питам, Ани. Това е една от каузите. Понеже и двете сте ангажирани с най-различни благотворителни кампании. Ти си посланник на добра воля на УНИЦЕФ. Виждали сме те в различни благотворителни каузи. Михайла, миналата... Много ми е при сърце промяната на Нова телевизия, ако мога така си за при сърце. Да, така е, много е важна за мен. Михайла, миналата седмица беше с концерт в Велико Търново, участва в помощ на едно болно, много талантливо дете. Лице на българската Коледа, нали така, беше също.
Какво ви мотивира? Успявате ли да видите наистина промяната, Ани? Как се случват нещата? Защото сега сигурно ни гледат хора и казват, аз с моите 5 левчета, какво толкова ще помогна на децата на България от Монтана, Шумен и София? Как, се материализира по 5 пред очите ти? Да, така преди 10 години започнахме да затваряме домовете. Тръгна от едно могилено и децата по домовете бяха изведени. Един от проектите, например, който от преди години тръгна, който ми е любим, проект е за патронажните сестри, който сега отново могат да подкрепят нашите зрители. Патронажните сестри, които са имали нашите майки, които са много важни в раното детско развитие, защото едно дете не може само да го родиш, да го нахраниш. И пак и отново да кажа, знаем примерите от домовете, първите 3 години са много важни. Децата от домовете винаги излизат на 3 години, нито могат да говорят, нито могат да ходят. Така че 5 по 5 по 5 се събират и по този начин ще има повече патронажни сестри, които ще стигнат до повече деца, до повече майки. Искате един ли? Пример давам, Михайла. Да. Не, истината, ето, говорим си за Яница. Аз я познавам от така вече, може би, 4 или 5 години. Майка и Тони, съответно. Супер сладки. Наистина успяваш да с контакта с тези хора виждаш, че тези понякога не чак толкова много средства успяват да променят съдби. Една жена е решила да запази детето си и е станала като всички други жени навън, защото преди пак отново 10 години, когато бях в Холандия и правих филм за деца с увреждания, и ми казваха майките там и ги питаме, вие имате добра профилактика, вие знаете, че ще родите увредено дете. Защо? Защото Господ ми го е пратил. По същия начин, да. Яница расте с майка си в обич, в една добра семейна среда и просто ние сме длъжни да й дадем другото приобщаващо образование и шанса да продължи да живее, защото ние дори не знаехме, че има хора с Даун. Аз не знаех, когато отидох в Холандия тогава, че може едно дете с Даун да порасте и да стане на 50 и на 60. Ние не ги виждахме да тези хора. Живот? Да, докато сега вече ги виждаме. Те са в центрове, те са в училищата, те са навън. Ние сме нормално общество. Искате ли сега да погледнем малко зад кулисите и на сцената на цирк Балкански? Ами след малко отиваме там. Сега и нашите зрители ще заведем там. Ивомира Пехливанова. Да видим как върви подготовката за това голямо и зрелищно събитие тази вечер. Иве, добро утро. Или добър ден вече. То стана късно, да. Здравейте! Тази вечер за първи път зрителите на Нова ще станат свидетели на един изключително впечатляващ и изпълнен с много емоции спектакъл. Тук, под купола на цирк Балкански, където и ние се намираме в момента. Последни приготовления преди голямата вечер и последни репетиции на участниците. В програмата ще вземат участие над 100 популярни личности и общественици, както и някои от най-добрите български и световни циркови артисти. Сред участниците ще видим и много музиканти. До мен са двама представители на групата Дед. Здравейте, какво вас ви мотивира да участвате в шоуто тази вечер? Здравейте. Мотивира ни убеждението, че когато помагаш, трябва да го правиш искрено и с желание. Ние ще свирим от сърце до вечера и така дори малко ще бъдем част от нещо голямо в крайна сметка. Какво шоу ще видим от вас тази вечер? Ще видите първата песен, която записах заедно с Д2, която се казва Тук и сега. А искам да апелирам към всички зрители, които до вечера ще се насладат на спектакъла на Цирк Балкански и на изпълненията на живо, да бъдем заедно промяната за децата на България, като изпратим SMS с цифрата 5 на номер 1021. Забавлявайте се вкъщи, нека да направим положителна промяна за децата. Шоуто е гарантирано от ваша страна. Абсолютно така. Благодарим много. До нас е и Жаклин Цочева, която е представител на УНИЦЕФ. Много важни, много сериозни каузи ще бъдат подкрепени тази вечер. Можеш ли да ни разкажеш повече за тях? Така е. Тази вечер ще подкрепим каузата и това са каузата за децата на България. Заедно с Нова целим в този телетон, който ще се случи тази вечер, да направим така, че децата в България да живеят заедно, да растат в среда, която развива техния пълен потенциал, независимо от техните специфични възможности или увреждания, да растат защитени от насилие. И това е най-важното, за да имаме едно общество от деца, хора и родители, специалисти, които са наистина подготвени да развиват децата. Повече 3 каузи, доколкото разбрах, ще подкрепите. Точно така. Един от основните елементи, това е фокуса върху първите 3 години от развитието на децата, когато те наистина се развиват толкова бързо. В България, за съжаление, се обръща изключително внимание върху развитието на тяхната физика и физически как се развиват, дали са нахранени, дали са облечени. В този период е изключително важно да насърчаваме четенето и общуването с децата. Важно е да ходят на детска градина заедно, независимо от това дали имат увреждане или специфични потребности, защото
всички деца имат наистина полза да бъдат заедно и да растат заедно, за да могат да бъдат заедно и в едно по-добро общество и не на последно място да бъдат защитени от насилие, а когато са жертви на насилие, да получат необходимата подкрепа, всичко на едно място, така че да могат да бъдат наистина да превъзмогнат травмата и да се върнат в живота, в който са живяли преди да бъдат свидетели или жертви на насилие. И за финал, какви средства се надявате да бъдат събрани тази вечер? Силно вярваме, че заедно всички можем да наберем средствата, които са необходими, за да подкрепим тази положителна промяна за всяко дете. Вярваме, че България може. България сме хората, това сме ние. И всеки, който иска да подкрепи каузата, нека да изпрати SMS с цифра 5 на 1021, за да стане месечен дарител и да поеме ангажимент да бъде част от положителната промяна на всяко дете, която започнаха УНИЦЕФ и НОВА. Силно вярваме, че ще бъдем заедно в 8 часа само по НОВА. Много благодарим. Заедно за едно по-добро бъдеще на децата в България. Иво Мира Пехливанова от сцената на цирк Балкански. Това е мястото. Знам, че и онлайн дарения могат да се правят. Също да, така, така на сайта на unicef.bg. Може да се дарява директно, не само 5 лева и повече. Да. Но това са думите. Заедно промяна. Аз искам да благодаря и на НОВА, че дава шанса за това фондо набиране. То е много важно. И се надявам да продължи и за напред. А готови ли сте иначе? Ани, ти ще видим в ролята на водещ, нали така да, до вечера? Да, водещ, но по-скоро около телефоните ще се въртя, където ще бъде и моята екранна половинка Ники Дойнов, но този път той няма да води с мен. Той ще вдига телефона, така че, уважаеми зрители, ако някой иска да се поговори с Ники Дойнов, да звънете, да, поговорете си с него. Иначе много Ники Кънчев ще бъде на сцената, където ни очакват наистина уникални циркови номера, а пък аз ще бъда при гостите ни, които са най-различни. Журналисти, спортисти, очаквам обръщение от Григор Димитров. Там ще е Любо Ганев, може би от Кобрат Полев ще има обръщение. Събрани са много различни интересни хора, така че гледайте ни. Михайло, ти ще пееш, нали така? Да. Последни думи. Така ще вдигам телефона, ще благодаря, защото наистина е много важно, когато правиш нещо добро, да получиш ответната реакция, че има смисъл за това, което правиш. Началото е... Пет. Цифра 5, 10, 21. 20 часа. Или онлайн дарение. 20 часа, нова телевизия. Добре, благодаря ви. Успех на инициативата до вечера. Това е кауза, която наистина много си струва. Okay. И нека още веднъж да призовем всеки, който има възможност и сърце да помогне. За децата ни. За децата на България. Благодаря ви. Успех. Стискам палци.